Ни гости в студиото Владо Йончев, Кристиян Шкварек. Добро утро и добре дошли. Здравейте. Разбира се, коментари, прогноза какво ни очаква според вас като ситуация в парламента. Зрителите ни ще виждат важни графики през това време. Кой колко загуби. Има и някои печеливши, добавили повече от гласовете си. Разместване на депутатските места. Ако искате да започнем с вашия коментар за оставката на Христо Иванов, дали тя притиска и останалите лидери на големия губещ да направят същото по един или друг начин? И въобще темата за оставките продължава ли да стои някъде и къде? Аз си връщам част от думите, които казах в изборната вечер, когато прогнозирах, че нито един от лидерите на либералната коалиция няма да подаде оставки, за разлика от техните еквиваленти на Запад, които при подобни загуби подават оставки. Очевидно, нали, един от тях подаде такава оставка. Това според мен само прави чест. Аз мисля, че той е от тези, които най-малко имаше политическа логика да я подаде, защото най-малка щета е понесъл. Ако в момента направим една разбивка, не знам дали е възможно такава, за тежестта в коалицията, според мен тежестта на Да, България, на неговата партия, по-скоро се увеличила значително през последните две години, спрямо Продължаваме промяната, т.е. по-скоро при Продължаваме промяната има логика да имаше. Имаме обща загуба, видяхме на ГЕРБ, това няколко хиляди загубени, но тук на ППДБ сравнението е с април 23-та на половина. ППДБ са се свили, общо, според мен, изцяло тези 300 хиляди господата. И това го казаха и социолози при вас и други, които са типичното градско, демократично, либерално съсловие, което е около 300 хиляди и което по принцип е в Да, България и в Демократична България повече, колкото в ПП. Според мен при ПП трябваше да има оставка, но се получи другаде. Господин Йончев, въпросът с оставките стои ли и той може ли да реши някакви нерешими ситуации за коалиране? Или не? Първо не съм сигурен, че загубата на гласове е само за сметка на ПП. Според мен това личи от преференциите за Европейски парламент, където най-много преференции събира Никола Минчев, втори е Радан Кънев, трети отново е човек на Продължаваме промяната. Мене ми се струва, че това намаляване на гласовете е пропорционално. За оставката на Христо Иванов някакъв не много широк кръг, но не и много тесен, знаеш от много отдавна. Аз лично знам от повече от половин година. Тя беше подготвена, планирана, още преди да бъдат насрочени изборите. Едно от нещата, които се обсъждаха. Наистина ли? Да. Тоест няма връзка с резултатите от изборите, така ли? Ами, според мен тази оставка беше подготвена от много по по-рано, още от преди ротацията. Да, когато Христо Иванов звучеше сигурен, че влизайки в това управление, може наистина да има смисъл и нещо да се промени. И той и вчера каза, да, имаше смисъл да се управлява заедно с ГЕРБ. Не. Значи, аз знам за тази оставка малко преди да бъде извършена ротацията. Тоест, тя според мен няма връзка нито с ротацията, нито с резултатите от тези... А това е тези... толкова подготвено, значи ли, че има подготвен следващ лидер? Ами, доколкото знам, тезата на Христо Иванов е, че следващия лидер трябва да се роди сам, да излезе на повърхността и че той няма да подсказва кой да бъде. Малко като Александър на смъртния Теодор, който казва на най-силния. Нещо такава е логиката. Да, понеже очевидно знаете повече, отколкото знаем ние. Тогава с какво е свързана тази оставка? Каква е причината за нея? Ако е още преди ротацията? Не знам това. Не знам. Добре, големия въпрос е важен. Това в една от партиите може ли да изиграе някаква роля за различно поведение от заявеното опозиционно във Фейсбук поста от изборната вечер? Според вас? Не, според мен не. Много малко вероятно е. Изглежда ми, че ако се явява нов лидер, той трябва да се прави на много силен, на много опозиционен, на много анти-ГЕРБ, на много анти-ДПС. Много малко вероятно ми се вижда на там да тласне нещата. В същото време оставката на Христо Иванов е много голямо изпитание за тази България. Сега като си дадем сметка, като си погледнем назад, той беше много чист и не особено практичен човек. Част от обвиненията към Да, България, че са секта, че са прекалено
морално чисти, че не поставят грешките на другите, че се вглеждат, че се говорят за корупцията и за съдебната реформа. Това е тази морална чистота, която наистина бе задавана от Христо Иванов, срещу който никога никакво обвинение в корупция или в каквото и да е нещо материално не е могло да има. Просто се знаеш, че той е такъв човек. Сега не знаем вече какъв ще бъде тона, дали това ще бъде това естетично, морално дясно или се тръгне към някакъв практичен вариант, в който се приближи до друга партия. Какво очаквате? Резултатите са важни. Очаква се какво? Борисов кандидат-премиер или друго? Тип Габровски, тип Росен Желязков да се предложи? Певски дали ще е съгласен или той вижда себе си като част от, примерно, вице-премиерско място? И продължаваме промяната извън тези процеси ли са? Или е възможно възраждане, вече величие, евентуален проект на Радев да се използват като плашила, според за да бъдат ГЕРБ, привлечените? Пред ГЕРБ има само три опции от тук нататък. Две от тях са пагубни, почти самоубийствени. Третата е изключително трудна и според мен няма да се съгласат на нея. Първата опция е да не направят кабинет, било то защото не желаят или не могат да се отидат отново на избори. Да върнат мандата без да предложат нищо. Не знам дали под каква форма, но да няма в крайна сметка на края кабинет. Това е първата опция, да се отидат отново на избори, защото никой друг няма да направи според мен кабинет. Те ще паднат с още 150 хиляди минимум на есен, ако отидат на избори. Опасно ще се доближат до 400 хиляди, дори падането под 400 хиляди, което ще ги превърне в средна партия. Това е даже малката заплаха. Голямата е да се появи Радев на тези избори. И те не само да паднат на 400 хиляди, но и да бъдат отвяни наполовина с двоен резултат от един Радев, който според социологите, които идват и при вас, може да вземе между 600 и 1 милион. Тоест не очаквате да рискуват. Това е първата опция и тази опция е, според мен, самоубийствена. Не знам дали ще друга? Се стигна. Не. Втората опция е да направят кабинет, но този кабинет да бъде още от същото. Да има една слаба фигура на чело, да е някакъв типичен брюкселски апаратчик, който е непопулярен още от досегашната линия, която винаги е имал Брюксел, още от опити да се черпи легитимност от Урсула, като се говори за, прощайте, InWave и Еразъм. Те обиколиха страната да ходят да казват на хората в Тутъркан за програмата Еразъм и за InWave. Не знам, някакъв такъв странен опит в ГЕРБ има винаги да се черпи НП, Брюксел, легитимност. За Мария Габриел ли намеквате? И Ева Майдел и Мария Габриел. Това е образ, колективен образ в ГЕРБ, който е типичен такъв брюкселски апаратчик. Ако направят такъв кабинет, той ще издържи не повече от 6 месеца или една година, ще се срине и се връщаме на първата опция, предсрочни избори и отново електорален срив. Казахте обаче и третата единствена опция, според мен лично единствената им опция, да не отидат в рамките на следващите една-две години на избори, е да направят кабинет за 4 години, който да бъде по някакъв начин почти магически да се хареса на хората. Изключително трудно е да се хареса в момента кабинет на хората. А с кого да го направя? А според мен, за да се хареса кабинет на хората и да издържи 4 години в България, те трябва да подушат накъде духа вятъра в момента и в България и в Европа. Единственият управляващ кабинет от 2 години в Европа, който на тези избори не просто, че не се срина, а увеличи своята подкрепа, беше този на Джорджо Мелони в Италия. В момента свършва ерата на Тимерманс, Макрон и Урсула и според мен започва в Европа ерата тоест, на тип, Мелони тип и Мелони. Люпен. Тоест малко по-краен, доста по-краен, така ли? Хард консервативен кабинет, който е взел образа на Мелони, на Люпен, който е европейски, но зелена сделка, добре, но мигранти. Добре, тогава опцията Росен Желязков не е работеща. Къде виждате опция Росен Желязков? Отгоре на този кабинет човек с авторитет. Не знам дали това ще е Борисов. Може и човек като Желязков, може човек като Габровски, със сигурност не някакъв такъв кух брюкселски апаратчик, който няма да се хареса от никого. Сами ли си представяте да направят ГЕРБ такъв вариант? И ако не в превод на български, този формат Мелони, как би изглеждал, с кого? Според мен със сигурност не с Демократична България и Продължаваме промяната. Според мен това са хората, с които ако направят кабинет, той ще бъде точно по либерално-брюкселския модел. Нещо, което няма да се хареса в България, ще продължи да храни този тип отдолу избояваща консервативна трева, както виждаме в момента на тези избори. А тогава кой от наличните играчи отговаря на... Според мен на такъв кабинет биха могли да се съгласат със сигурност и ТН, защото те дараха заявка, че техният в момента евродепутат ще влезе в европейските консерватори и реформисти, най-вероятно и ДПС. Владо, как ти звучи това? Макар че само да довършим една, тук би имало една вътрешна противоречие ДПС да участват в такъв кабинет, защото те са формално в партията на европейските либерали.
Да, да, либерално ми звучи. Значи, според мен кабинет ще бъде много либерален с силното участие на ДПС. Либералната партия на България, ДПС. Те са либерали формално и в кавички, според мен, както демократичното общество е демократично. Извинявайте, този сценарий, къде е Пеевски в този вариант? В сянка или напред на първа линия? Със сигурност трябва да е според мен в сянка при такъв вариант, за ако искаме кабинет да е популярен и да издържи 4 години. Господин Иванчев. Говорим с идеологеми за неща, които са пределно ясни. Мандата е очевиден, той е видим. Големите печеливши на тия избори, партиите, които дърпат, видимо пред всички останали, са ГЕРБ и ДПС. Партиите, които и досега бяха в скрита коалиция. Мандата на избирателя е тази коалиция да стане явна. Българският народ гласува много мъдро. Това са най-прекрасните резултати от избори, които съм виждал, в който показа, освети с един огромен прожектор всички и просто не им остави място да мишкуват. Огромното сриване на активността е преди всичко заради типични избиратели на ППДБ, които решиха да направят невъзможно на техните лидери, дори и те много да искат, дори много да искат да направят някаква сглобка, да нямат ресурс да я направят. И аз не виждам друга опция. А дават ли ресурс сега на Борисов, на Пеевски и ИТН? Абсолютно легитимно, въпреки ниската активност, да кажат, това е резултата и сме поставени пред това. То не е уравнение, то си е направо аксиома, няма какво да се обясняваме. Казаха му, оправи се. Мисълта да се смятам дали има ресурс. Моето мнение е, че няма. Но отговорността все пак какво ще се случи? Ако се излъчи, ето както господин Шкварек описва, някой, който да е с профила Мелони с всички български малки звездички отстрани. Значи ние си представяме Мелони, но идва нещо много по-лошо. Мелони е прекалено хубаво да си представяме. Не знам, според мен ще има коалиция, която няма да бъде наричана коалиция. Най-вече между ГЕРБ и Има такъв народ, с подкрепата на ДПС и Възраждане, които пак са като скачени съдове. Това и Възраждане? Тук не съм много съгласен за Възраждане. Те са две скачени съдове. Както бяха ДПС и Атака, така ДПС и Възраждане се... Тоест ГЕРБ и Има такъв народ без министри от ДПС... С подкрепата на ДПС и с подкрепата на Възраждане. Вижте, аз очевидно... Струва ми се очевидно, че за Бойко Борисов е много важно това нещо да не бъде написано черно на бяло. Тая коалиция да не бъде наречена коалиция, ако може и въобще да не бъде официализирана. И предполагам, че се търси изключително екзотичен модел. Най-вероятно през служебно правителство. Аз мисля, че даже в това студио обсъждахме вероятността с заместник омбудсмана, който не е назначен, да бъде назначен омбудсман, който да си избере заместник омбудсман и той да бъде следващия служебен премиер. Говорите за тази странна оставка, която беше подадена точно преди да по новата конституция да се формира служебния кабинет. Да, спокойно може да бъде договорен премиер, който да бъде маскиран за един ден като заместник омбудсман. А може ли нещо още по-екзотично? Защото ние сме се фиксирали в първия мандат, но ако по някаква причина той не се случи, втория мандат отива в ДПС. Може ли през ДПС да се прокара някаква формула, която да изглежда експертно, да не прилича на коалиция, да не дразни, да не носи... Или още повече ще дразни. Или тогава риска още по-тежък. Всичко може. Но има 9 от 10 варианта, при които това, което може, ако се случи, няма да издържи 4 години. Ако има един безличен министър-председател, билото някакъв омбудсман или не знам си какво си, някакъв апаратчик, няма да издържи 4 години. Ако мандатът е на ДПС, няма да издържи 4 години. Ако Възраждане, според мен, по някакъв начин се разбере, се разкрие, че стоят за този кабинет, няма да или го подкрепят, няма да издържи 4 години. При всички тези опции кабинетът няма да издържи 4 години, а ако не издържи 4 години и падне преди да е свършил мандата на Радев, той ще се появи на изборите и ще помете. Проблемът е Радев. Радев има 3 години мандат, проблема за тях, казвам за ГЕРБ. Има 3 години мандат. В рамките на тези 3 години мандат, ако той при предсрочни избори слезне от президентството, отново вдигне юмрука, каже, че вице-президента довършва мандата, той оглавява партия, по всички социологически проучвания той ще помете. Ако обаче сега се състави кабинет за 4 години, на Радев ще му свърши мандата една година преди края на този кабинет.
Има един принцип в България, че президента не излиза от президентството с рейтинга на президента. Mm. Той се излиза с много по-нисък личен рейтинг. Той ще изтине, образно казано, ден след като му свърши мандат. Всички тия стратегии, които априори приемат като заплаха и като нещо лошо появата на Радев, справедливи ли са? Обосновани ли имате предвид? Да. Дали са и справедливи и дали са обосновани от гледна точка на това, че при усещане за невъзможност да се излъчи нещо солидно, приемливо, харесвано, той каза рано или късно, нали, винаги всички плашат с мене, за да си залепят сглобката. Но рано или късно, това беше изречението, такава алтернатива ще има. Тоест, той не отрече. 2 милиона и 700 хиляди, проверихме ги с Вало преди да влезем в ефир, са гласували юли месец 21 година. Само преди 3 години, в по-топло време, по-вакантивно и така нататък. 2 милиона и 700 хиляди души, 700 хиляди души по-малко са гласували на тези избори, 1 200 300 хиляди по-малко са гласували спрямо 2019. Дали па Радев няма да вдигне, ако лично се включи избирателната активност и да направи какъвто и да е резултат, по-автентичен, по-легитимен, по-тежък? Със сигурност ще е по-автентичен, по-легитимен, защото ще е по-голям от всеки друг, най-вероятно двойно по-голям от втория ГЕРБ. И това за мен, според мен, ще бъде края на ГЕРБ, ако те позволят да се стигнат до избори, на които Радев да ги бие 2-1. Какво, между другото, очаквате от тази нова парламентарна група, която точно ниската активност кара в новото Народно събрание? До кого да бъдат близо? Има вече залагания дали те няма да бъдат златен пръст на ГЕРБ или пък не златен пръст, от това предполага, нали, някаква заблуда, просто да се разпаднат и да станат донори на гласове? Значи, първо очакваме забавление. Кристиян има много хубава теория. Откъде се ражда това забавление? Искаш да разкажеш? Да, според мен, да, тя е много доста екзотична тази теория, но в България често пъти говорим, че тази сфера, която е конспиративна сфера в България, е русофилска. Тя е русофилска, тя е проруска. Но тя не се храни от руската, така наречена хибридна война или от руският ентертеймент. Става просто за една сфера, която е нахранена с изключително много западни американски конспирации, колкото и да е странно. Когато влезеш в групите на тези хора, аз ги следа отблизо, аз затова и предполагах, че Величие ще направи такъв резултат. Там е пълно с chemtrails, Flat Earth, плоската земя, СЗО, ваксини и така нататък. Те се хранят от един огромен американски конспиративен ентертеймент сектор, който набъбва се повече антиамерикански настроения навън, извън себе си, защото е просто свободна държава, която може да създава този тип поле. Тези хора са еманация на това нещо. Когато влезеш в групата на Величие, в групата на Възраждане, в ТикТок, в Телеграм... Тук не виждам забавлението обаче. То не е забавление. То е забавление. Това е забавление до някаква степен. То е и хоби. То е... Има едни хора, които се зомбират в едни групи, да речеме, за плоската земя. Те са по 150 хиляди. Ама не и за вдлъбнатата няма ли? Че всъщност е по... Все още няма, но може би ще има. Но знаете ли колко е странно? Няма такава конспирация в Русия или в Китай за плоската земя, или за ХАРП, или за 9 септември, или за Chemtrails, или за това, че не са кацани на Луната. Това е американски ентертеймент, антиамерикански парадоксално. И какво забавление очаквате? Има законопроект за заглаждане аглите на плоския край на земята? Очаквам поне един последовател на Chemtrails да е влезнал, на конспирацията за Chemtrails да е влезнал депутат. Той Радев обеща, че ще разследва тази работа. Обещано, поне не го направи. Ами, чакаме добре. Резултатите. Благодарим ви за коментара. След новините в 8 продължаваме с още мнение. Чакаме заявката и изявленията през конференциите на основните. Между другото, все още не сме чули изявления официални на Борисов, на ПП, чакаме на ДПС. Чакаме ги от София, не от родопските села. Да видим. Всяка реплика е грешка. Това е цунг-цванг в шаха. Каквото и да направиш, се бъркаш. Да, а днес ще пръскат ли? Знам, да питаме новите депутати. Добре, благодарим ви за коментара. Мисля, че е време за новините.